да се оплача от тъпия апдейт на Samsung. Преди пусках там горе барчето, не знам какво е това, да фак, нали? Използвах някакво хакче такова да им пуска светлина. Сязам с фенерчето. И съм близо до стената, че да отбия тъпата светлина в лицето. Ако закрия, да, нищо не виждате. Ако се отдалеча, често по-малко виждате. Ако се приближа хептен, пак не може да се каже, че нещо виждате. Тъп Samsung. Тъп Android. Бях изчакал малко време такова да събера гледане на клипа. Добри гледане да събра, така че е време за втора част. Та отивам да бачкам и има бая да разправям. Аутфитът ми е малко странен. Така и така отивам на работа, така че много не трябва да се мисля. 5 minutes later. Свършване няма, бе. Малко почивка. А през това време ще изпуша една. Като говоря за нещо важно. Сега, това видео, което видяхте, беше от часа по български. Поправка беше от часа по български език и литература. Учим за литература и за патриотите. Техният патриотизъм, по това време, какво са усещали, какво не. За мен този час е безмислен. Защото, окей, патриоти са. Ние не трябва да го забравяме това нещо. Знанието е злато. На празното знание е... малко такова загуба на време, поне така да го кажа. На мен ми писна да пише една и съща книга 10 пъти. Нето всъщност са 50 различни книги с еднаква история. Да, всички са били ядосани, всички са искали да освободят България. Окей, ясно нещо, разбираме. Ева Лейн прави, написали са 50 книги, спасение за хората по това време. Да доучиш тези неща е безмислено, това е ясно нещо. Хората са били във война, били са в робство. Кой да усещат да са забавни? Ние сме в робство, Ева Лейн прави. Да ни изтеза, да ни измъчва. Някои хора не разбират това, в войната няма добро, няма зло. Видиш ли нещо? Имало е глад. Децата в нея държави са гладни, убивали се деца. Маняк, какво искаш? Това е война. Ще трепиш кот ти пане дете, мете, не. Това дете като порасне с ярост, ще почне пак да убива. Естествено, че ще убиваш деца. Човешко ли е? Не. Ма е война. Войната хората търсят някакъв мир, търсят разбирателство. Не, войната носи само разруха и нещастие. Това големи възрастни хора не го разбират. Как да искам хората на моите години да го разберат? За кое пич? След това ти не учиш, ти не е това, ти не е това. Не бе, пич, уча. От 100 човека сега голяма дума да не кажа, ама максимум 5 човека биха искали да отидат в училище. Пич, познавам отличници, отличнички, такива, които не искат те да ходят на училище. Отличници са, да, умни са. Евала, ма дори и те не искат да отидат на училище. Света има вече 8 милиарда население. Мисля, че тая година стана 8 милиарда. Или миналата, никаква идея. Много голямо число. Малко тръгнат от тези 8 милиарда и 8 милиарда да стават учени, няма да има работници. Днеска пак съм на обекта, сам, без колегата. И за жалост пак няма да мога да си имам много, защото трябва да се работи. Всеки ден свършваме пясъка и всеки ден идва нов пясък. Бах ти парадокса, бате. По този път тая тъпа количка, как се бута човек? Ти нормален ли си, ти болен ли си, ти страдаш ли от нещо? Получих оплакване, че съм пушил много, така че няма пуши. Известно време. Поне докъснимо. Да. Добро утро. Часа е 10, днеска е петък. И днеска ще се върви в Кърджали. Майка му лева. Трябва да мина при Иргън барбършопа, че да ми намести крака. Пак се иска очи. Не крака, ама нервите. Айде така да го кажа. Да ми намести нервите на крака. Айде. Да се уточним. Както и да е. Ще трябва да се подготвям. Ще трябва да се изкъпя. Ще трябва да се наям. И да тръгваме при господин Хакан. В Кърджали. Сега обаче преди да тръгна към Кърджали ще си направя нещо за похапване. И се чуя какво ли да си направим. Ще си направим нашите сандвичи на моето семейство. Така, честа да ви информирам се пада на мене. Сега като си правя сандвич направо викам да го направям, че без това нямам
много какво да снимам напоследък. Сега слушайте сладури. Забелязах, че са минали към 11-12 дена, откакто съм качил първото си видео. Което е и последното ми видео, да, за сега. Нали? И това не е много окей, защото има гледания, ама... Ако сега обработя и кача това видео на 14-тия ден, нали, на втората седмица, това ще означава, че едно видео на 14 дена. Или накратко, ще се падат към 2 видеоклипа на един месец, а това не спасява. Защото няма толкова много гледания достатъчно, че да си позволява такъв лукс. Така като и да е, реших следното. Ще ги качвам веднъж на седмица. Ще ги качвам понеделник 8:30 часа. Сутринта 8:30, да. Тъй като ще ги качвам в понеделник и ще ги качвам през 7 дена, това малко затруднява нещата. Защото аз правя влог от 7 дена, 7-8, така, нали, бая, без да си задам зор, когато си искам, когато ми скимне, защото не го правя за пари. Алармата звъни, майка ти. Тъй като го правя за забава, а не защото търся мъни, не бързам за това нещо. Обаче искам и вие нещо да гледате. Така че тук идва моментът, който ще трябва да снимам по 3 дена максимум, нали? Или може цял ден дейли влогинг и какво правя в деня. Ще видим, ще го измисля. Защото все още и аз да съм решил какво правя, майка му да ева. Добре, свърших с най-ще. Ако някой се пита подялите как изглеждат и така. Така, малко е тъпичко, че се обличам съдно отивам на училище, ама... Карай то кържели. В рейса не снимах, но в момента сме при господин Хакан. Чакаме да отвори. И ще го почакам още малко тук. Млака. Така, нашия град Кроноград срещу Арда има някакъв матч. И тъй като дойдохме тук да гледаме матча, сега с господин Хакан, който е и там, отиваме да гледаме матча. Ей, горе е стадиона, не този малкия. Ей, он е и там. И вече такова прибираме се в града, за толкова викане. Да. Така, за протокола, да, кръста ми се оправи. Ма тъпото е, че в момента краката ме болят. Единият ми крак е изкълчен, а другият е нещо като полуизкълчен. И се отивам на лостове да тренирам, да. И това е дережето. Казвам да видим сега как ще минем на лостовете. Та, нали постоянно говорехте, имам някакъв лимит, не мога да направя това, не мога да направя това, не пич, ти не, че не можеш, ти можеш, просто не искаш. Когато ми каже, 120 кг сето е на лежанка ли правиш, бе? Вау! Към пише, добре ли са? 120 кг трябва да загравам с тях. Хората приемат 120 кг за нещо много голямо. Пич, не. Това е един висок човек. Пич, ние сме хора, ние сме доста по-силни от това. Но вие се заблуждавате и залъгвате себе си, затова не можете. Просто пример. Аз съм 80 кг, с корем, яко мазен, но мога да направя почти всяко силово. Та, ако искате да се забавлявате с господин Емирхан, да научите нещо полезно, най-важното, и да видите как тая мечка се развива в собствения си хабитат, цъкнете лайк бутона, ударете камбанката и най-важното, абонирайте се, че като има абонати, искам, не искам, ще качвам видеоклипове, защото гъза ще ми се вдига егото, накратко. Та, зарадвайте този хубавец и се абонирайте.